Главното на пътя за богатството е да вземеш решение да станеш богат. Здравейте! Аз съм Златина и това видео е първото експерименталното от една поредица, която реших да започна. В какво се състои идеята? Аз съм човек, който освен, че е международно сертифициран коуч, психолог, в момента завършвам обучение за практически психолог, арт-терапевт, още едно допълнително. Освен това съм експерт по себепознание чрез различни методи. Съм човек, който знае английски и руски и ежедневно приема огромни обеми информация за неща, които са ми интересни. Чета книги, гледам видеа, слушам аудиоподкасти. И изпитах вътрешно желание да споделям тази информация с други, на които може да бъде полезна. Не от позицията си на експерт, а от позицията на човек, който е прочел, научил нещо, което е решил, че е интересно и може да бъде полезно и на други хора. И с открито сърце споделя, тъй като тази информация иначе би могла да не достигне до вас. Било защото не знаете руски или английски, било защото нямате време, било защото въобще не сте чували за тези автори, за които примерно ще ви разкажа някои неща. И ежедневно, буквално, аз приемам информация, която намирам за изключително полезна и която реших да споделям с вас. Ще ми бъде полезно да кажете дали имате интерес да продължим тази серия. Те ще бъдат видеа в отделен плейлист, които са извън тези, които публикувам в качеството си на професионалист. Но, разбира се, моята роля на човек, който има нужните познания в психологията, коучинга и арт-терапията, няма как да бъде изключена. И тя също ще намери приложение в тези видеа, в които аз ще ви разказвам за тези интересни интервюта с богати и известни хора, за книги, които съм прочела и така нататък. И днес ми се иска да споделя няколко думи от книга, която се нарича Лифт к первому милиардо. Така съм ви го разпечатала, за да видите как изглежда корицата, тъй като книгите аз чета на руски онлайн, купувам си ги в електронен вариант, доставката до България на хартия е изключително скъпа и трудна и съответно няма как да ви покажа самата книга, затова ви показвам разпечатка на това как изглежда нейната корица от електронния вариант. Това е книга в съавторство на Брайан Трейси и Саидмурод Давлатов, който е таджикистански милиардер, човек изключително обикновен, който обаче ме спечели именно с това, че бъдейки толкова обикновен и толкова откровен, разкрива на хората тайни, които могат да направят живота им по-добър. И тази книга, преведена на български, все едно звучи асансьор към първия милиард. И тук има няколко неща, които мен лично така съм си записала и ми се иска да споделя с вас. Тоест аз лично съм си записала и искам да споделя с вас. И това, с което започнах и което казва Саидмурод, е, че главното на пътя за богатството е да вземеш решение да станеш богат. При мен изключително често в качеството ми на коуч и на психолог идват хора с въпроса искам да увелича дохода си. Както и в качеството ми на консултант по матрица на съдбата и другите неща, с които се занимавам. И да, тук действително ключово е ти да вземеш това решение, че искаш да станеш богат. Защото много хора, когато идват при мен, казват искам да увелича доходите си, искам да печеля повече, искам това, искам онова, но всъщност вътрешно в себе си те не са взели това решение. И Саидмурод казва, че това е първото. И след това започва търсенето на своя път. Има няколко фрази, които съм си записала, които ми се иска да споделя с вас и може би да бъдат за вас подсказка за бъдещето ви. Той казва, грешките са неизбежни и те ще съществуват, независимо дали вие ги искате или не. Но пътя към успеха е такъв. Падаш, ставаш, пак ставаш. И другото, което казва той, е, че критиката и унижението, които получаваш, са за това да умееш да ги превръщаш в уважение и възхищение. Преодолявайки препятствие след препятствие, ти ставаш по-стресоустойчив, развиваш силен характер и упоритост да продължиш нататък. И най-важното е, че от момента, в който вие сте взели решение да станете богат или да станете милионер или да станете милиардер, от този момент нататък вие вече носите отговорност за всеки свой резултат.
И това е ключово, защото тогава, когато човек приеме, че той е отговорен за всичко, което създава и започне да живее от тази позиция, тогава той има силата да промени нещата. А до тогава, докато той вини за своите резултати и неуспехи другите хора и живее на нивото на познание на жертвата или на детето, той няма как да стане милионер. Да измениш мисленето си, казва Давлатов, е главният инструмент, който ти помага да постигнеш успех. И другото, което казва той е, че да инвестираш в себе си, всъщност той цитира друг богат човек, който казва, че да инвестираш в себе си колкото може повече е твоят най-голям актив. И аз съм абсолютно съгласна с това. Последните няколко години активно инвестирам в себе си. И много интересно в книгата те разкриват, всъщност не само в тази книга, за мен като човек занимаващ се с това, коуч психолог е пределно ясно, вече знам и намерих потвърждение просто тук и днес в тази книга, че има различни нива на съзнанието, в които живеем. И когато човек живее в ниските нива на съзнанието, тогава той няма как да стане богат. За да стане човек богат, той трябва да се издига по високите нива на съзнанието. И как изглеждат тези нива? Първото ниво на съзнание, това е нивото на жертвата. Изключително много хора живеят в това ниво на съзнание. И това са хора, които често попадат в сложни житейски ситуации. Вечно се жалват от обстоятелствата, хората, правителството, виновни са им звездите, виновна им е съдбата, обвиняват своите беди всички други, освен самите себе си. Дори са склонни на работа да се създават проблеми сами. Т.е. така правят, че сами се създават повече проблеми. Второто ниво на съзнание, това е детство. Това са хора, които се страхуват да поемат отговорност, които постоянно чакат инструкция, какво да направят, как да го направят. Не им достига решителност, самостоятелност, не са готови да носят отговорност. Третото ниво на съзнание, това е съзнанието на възрастен човек. Тук вече човек започва да носи отговорност и да взема самостоятелни решения. Не се жалва на живота, не обвинява другите, не се обижда за глупости. Умее да оценя реално своите възможности, поставя си дългосрочни цели и прави нужното, за да ги постига. Умението да отговаряш за последствията от своите постъпки е основният критерий, по който може да се определи дали един човек е достигнал съзнанието на възрастен. Четвъртото ниво на съзнание, това е творчество. Такива хора виждат бъдещето. Те измислят нови неща, нови решения. Изучават всичко, което вече имат, анализират и правят изводи. И петото ниво на съзнание, това е най-висшето съзнание. Това е съзнанието на мъдрец. И тук ми се иска още няколко думички да кажа. Давлатов казва, че ние си пожелаваме щастие. Много често, когато някой има рожден ден, ние му пожелаваме щастие. Мислейки си, че щастието всъщност е спокоен живот, без преживявания и без напрегнат труд. Но всъщност не е така. Реалността е друга. Успехът е щастие чрез преодоляване. Когато ти преодоляваш трудности, тогава ти се учиш да бъдеш щастлив от това, че си успял и си продължил напред. И пътят към целите изключително рядко е безоблачен. Изисква се умение да управляваш себе си, да контролираш емоциите си в стресови ситуации. И бизнесменът прилича на спортиста, защото както спортистът има нужда от много тренировки, има нужда от наставник, за да стане успешен, за да вземе медалът, така и бизнесменът следва да издържи на голямо натоварване. На него също му е нужен наставник. Човекът, който върви по пътя на богатството, няма как да стане богат, без да се налага да преодолява дадени препятствия. И той трябва да издържи там, където другите се отказват. Слабите се паникьосват при първия проблем. Давлатов споделя, че е работил с много хора, които са се отказали, защото не им е достигнало нужното мъжество, за да преодолеят болката от разочарованието. А мисленето на човек е нужно да се тренира. И именно промяната в мисленето е това, което води до промяна във вашите финанси.
Пътя към богатството преминава през промяна в мисленето. И точно както в спорта, природните данни са една част само, а е нужен след това треньор, така и тук в бизнеса е нужен някой, който да ви помогне, да ви шлифова, да ви покаже, да ви тренира, да разкриете своите качества. Мисля, че стига толкова за днес. Ще се радвам да споделите дали нещо ви е откликнало от това, което сте чули. Дали искате да продължим с тези видеа, в които да ви споделям свои осъзнавания от интервюта, които гледам, от книги, които чета, за да знам има ли смисъл да продължавам с тази поредица или не. Прекрасна вечер!